Желаете да финансирате своят мечтан дом. Искате да закупите имот, който да ви служи като инвестиция и пасивни доходи в бъдещите години. Имате нужда от дълго отлаган ремонт, който е скъпоструващ, или някакво друго действие, което наистина изисква финансиране от банка. Но нямате никакви понятия от кредитиране и се смущавате, когато отидете в банка, тъй като част от терминологията може би ви е неясна, има опашки, вие нямате време за това, изнервите се определено и смятате, че може да сключите неизгодна за вас сделка. На точното място сте. Това видео е за вас. Аз съм Албена Велинска и съм кредитен посредник от дълги години. 2016 година правя това. Работя с всички банки и сравнявам оферти. Помагам чрез консултиране в офис, мой, ваш или онлайн, да разберете подробностите, ситния шрифт, да вземете своето информирано решение, така че да смятате дълги години сте сключили един изгоден за вас договор, информирано, избрано и с желание, и оттам нататък да се наслаждавате на вашата покупка, на жилището и действието, което сте финансирали чрез кредитиране. Обадете ми се за консултация, пишете ми на лични съобщения, за да си оговорим час.